Здравейте, покер за палянковци! Тук е Иво Донев и известният покер композитор Бах 22 и за вас ще коментираме за pokerstrategy.com Sunday Million. Здравейте от мен, аз съм Бах22. До сега не са ме наричали покер композитор. Само да отбележа, че това е Sunday Million, който играх преди може би 3 или 4 месеца. А, Използваме Universal Replayer. За целта обаче сме сложили скин на Full Tilt, понеже се вижда много по-добре. И така, нека започнем с първата ръка. Имам Асо и Вале сютед. Така, рейзвам и получавам два кола. На флопа влиза Асо Дама 6 с две купи. Решавам да направя продължава залог, който е 2 трети. След като неизвестният играч зад мене ме ререйзва, решавам да фолна поради няколко причини. Първо това, което искам да кажа, че когато сме трима човека на флопа и той ме рейзне, аз го слагам на ръце от сорта на две шестици, Асо и Дама, може би Асо и Поп, по-малко вероятно. Може да има някакъв силен дроу, да кажем Поп и Вале купи, Поп и 10 купи, където пак сме 50 на 50. Проблема в тази ръка е, че ако аз колна на флопа или ререйзна, или съм 50 на 50 ситуация, или съм доминиран тотално. Затова съм решил да направя малко по-тайт фолд, но при положение, че играем в смисъл играем с по 200 Big Blind, по-добре да фолднем в тази ситуация. Иво, ти какво мислиш? Ами аз съм напълно съгласен. Освен това, ти си извън позиция и ако колнеш този рейс, може да се окажеш в много трудна ситуация на търна. Просто няма смисъл, след като си толкова дип, да влизаш в борба с една посредствена си посилна ръка, Асо и Вале кика против някой, който те е резнал и показва по-голяма сила. Има по-добри ситуации, вероятно, в бъдеще в турнира, където можеш да имаш по-добри шансове. Да, аз съм съгласен и мисля, че тук доста начинаещи играчи правят грешката да колват или да рейзват, което с толкова чипове зад нас не е правилно. Продължаваме ръцете, които играя. Имам Асо и 3 от една боя от Big Blind. Играча от бутона рейзва, аз решавам да си защитя ръката. На флопа ми влизат, правят трипс. Чеквам с идеята да чек рейзна, противника прави 2 трети пот. Решавам да направя малък рейз, за да му дам шанс той да опита да ме блафира, ако има някакви ръце, с които той може да реши да блафира. Или ако той има силна ръка като оверпер, да кажем, две десятки нагоре, очаквам те или иначе да му взема, ако не целия, почти целия стак на следващи улици. Той решава да трибетне, което е доста интересно, понеже той в тази ситуация казва, че има нъц почти винаги. И както казах преди малко, ако той има две десятки, аз на търна най-вероятно ще мога да извлека на търна и ривъра достатъчно добра стойност от неговата ръка. Като цяло не знам защо в тази ситуация съм си помислил, че той все пак може да има блъфове. По най-вече големината на неговия рейс ме е подтикнал да си мисля, че до някъде може да има блъз, затова аз от моя страна слоуплейвам. Иначе ако си мисля, че той винаги има две дами нагоре или две десятки нагоре и ще се стакне, по-правилното решение би било да вляза all-in или по-скоро не all-in да ми направи аз самия рейс, което е нещо от сорта на, да кажем, 3000 или 2500 и да му дам шанс той да влезе all-in. Въпреки това явно съм си помислил, че той има доста често блъфове в неговия рейндж. На търна продължавам да имам най-вероятно най-добрата ръка, освен ако лоша няма две десятки. Той прави 2 трети, решавам да колна, за да му дам шанс на ривъра да продължи да бетва с целия си рейндж. Понеже той самия едва ли ма слага на Асо и 3. Най-вероятно ма слага на ръка като 2 осмици, 2 девятки, от която иска да извлече самия той стойност. Затова чеквам. Той бетва 2 трети, той буквално се комитва в пота, понеже няма никакви едва ли би фолнал, ако аз вляза all-in. Проблема е, че, в смисъл, решил съм да колна не защото той ще фолне, ами защото има малка вероятност той да има наистина по-силна ръка от мене, където решил съм да играя малко по-предпазливо и да се оставя с едно 40 Big Blind, случайно ако противника има две седмици или две десятки в неговия рейндж.
Аз бих играл ръката по същия начин, но на ривъра щях да чек рейз на Олин. За мен беше очевидно, че играча на бата, на бутона има ОВП и аз всъщност нямам страх, че той има по-висок фул. Например, чифт четворки, ако има в ръката си, това е много малък шанс, защото на флопа имаше 3 бета и на търн той никога нямаше да заложи с чифт четворка, когато личат толкова карти. Единствено, ако нямаш късмет, е да е имал чифт десятки или чифт седмици, но без риск ти не можеш да спечелиш никакъв турнир. И ти имаш страшно си на ръка 3 тройки с сокикър. И затова на ривъра щях да чек рейз на Олин. И ако той наистина има по-голям фул, просто нямам късмет. Ако има по-овапер, той ще да ми колни останалите чипове 100% и ще да спечеля още значително повече чипове, още 1963 Да. До някъде малко по-предпазливата игра ми коства малко повече чипове, но като цяло отиграването е окей. Смисъл такъв, че в крайна сметка в тази фаза дори да не спечелим максимума не е фатално все пак.